Когато през есента на 2000-та година бях избрана за председател на читалището, нито за миг не си представях през какво ще преминем, за да имаме днес, 24 години по-късно, този прекрасен дом на културата в това великолепие, блясък и разкош. Заварих читалище, в което нямаше платени заплати, нямаше внесени осигуровки, неразплатени стояха разходи за ток, за вода. При всеки дъжд читалището течеше. Замръзваха химикалите на жените, които пишеха в библиотеката. Днес съм повече от щастлива и горда, че заедно с моя екип съумяхме да променим нещата така, че повече от час преди концертните програми салона на читалището да е препълнен. И това може да се види в много малко места в България. И съм абсолютно щастлива от това, че се случва именно тук, в родния град, в родното читалище, което е възпитало поколения от ивайловградчани. Вградило е своя културен дух във всеки един от тях. Опазило е традициите, отстояло на превратностите на времето. Радвам се, че на тази сцена са играли толкова много хора от прекрасния ни Ивайловград, самодейци, които днес вече не са между живите, но тук сме ние, хората, които с нашите деца, с нашите внуци продължаваме да творим и пресъздаваме историята на Ивайловградското читалище. За мен е чест да бъда негов председател. През годините реализирахме немалко проекти. Започнахме с изграждането на интернет център тогава, когато в Ивайловград все още нямаше интернет. След това, заедно с швейцарската програма за регионално развитие, реализирахме повече от 4 проекти, вярно малки по мащаб, но някои и днес продължават. Като такъв е проекта, с който и до ден днешен се славим. Това е кулинарното ни изложение, което тази година ще има своето 16-то поредно изложение. В рамките на многото години реализирахме и проекти по линия на Организацията на Обединените нации, Програмата на Отворено общество, все проекти, които са насочени към културната дейност, към децата и работа в художествено-творческите форми. Но най-сложният за реализиране проект беше проекта, който свързваме с трансграничните ни връзки в посока на България-Гърция. Непознатото водно конче, траките, орхидеите. Така звучно наречения проект обнови пространствата и създаде кътовете, които днес виждаме. Залите за разговор, репетиционните, прекрасните пана, на които всеки един може да се наслади. Изключително трудно е да се работи в години, в които има липса на средства, но с усилията на ръководството и с самодейното участие на всеки един, това успя да се случи. Днес имаме повече от прекрасен читалищен дом. Аз бих искала да кажа, че на тази сцена съм изиграла една от най-хубавите роли. Ролята на разорената тракийка, на майката в черно, която всъщност Ивайло Балабанов като спектакъл посвети народното ни читалище по повод на избирането му като почетен гражданин на Ивайловград. На тази сцена играя заедно с моите деца театрални постановки. Пяла съм в певческата група на госпожа Елена Грудева, камерна формация Армира и съм щастлива, че съм част от това културно богатство и разнообразие. Днес, 24 години по-късно, имаме повече от 18 художествено-творчески форми. И това е нещо, с което най-много се гордея. Честит юбилей, честити 110 години на прекрасното ни Ивайловградско читалище. Читалището, не само за мен, но и за моите хористки, е нещо като втори дом. Тук сме на репетиция, идваме с желание. С желание разучаваме всичко, което ни се предлага като репертуар. Стараем се да бъде разнообразен, да включва и класика, и български автори. И да сме постоянното присъствие на всяко тържество. Тези мои хористки, които съм много благодарна, участват и в
Вивала музика. Това беше едно наше събиране. Веднъж или два пъти в месеца от 2006 година до COVID-епидемията имаше тук сбирки. Последната сбирка беше посветена на Гершвин. Салонът беше пълен. Имаше гости от София и те останаха така доста приятно изненадани. Всичко това ми е дало читалището. Преди да започна да работя към него, бях учителка по музика в училището. Нашия хор, ученически, е лауреат на двата последни фестивала за любителско творчество с златен медал. Бяхме поканени на националните ученически хорови празници в Шумен като награда. Богато участие имахме навсякъде, но това е нещото, което ме кара да си мисля, толкова години не са отишли на празно. Защото виждаме се, срещаме се. Това, което направихме с госпожа Овчарова преди доста години, създадахме камерна формация Армира, дамския хор. Сега има шанс отново да възкръсне, което е много радващо. И това ми прави щастлива. Подадах щафетата, тя в момента падна, но в момента вече някой вдигна и продължава. Най-хубавото е, че в това малко градче, моя роден град Ивайловград, духовността властва. И много ми се иска да цитирам едно стихче на Ивайло Балабанов. Най-хубавото място в всемира, най-хубавият кът на този свят е точно между Ажда и Армира и носи името Ивайловград. Това стихотворение е прекрасно. Поета и музикант Стефан Милев, моя колега от академията, превърна в песен, посвети на нашия хор и ние с голямо удоволствие сме я пяли навсякъде. Една прекрасна, хубава песен за нашия град. Наистина ли? Директно започваме да говорим. Какво да говорим тогава? Добре, хайде. Почваме. Добре, хайде. За въпроса ще се реже ли или после някакви неща? Не, всичко ще се реже. Добре, тогава добре. Ти ли ще почне ли аз? Ти започни. Добре. Така, първо искам да кажа, че за мен аз съм много емоционален в момента, защото това е едно много голямо събитие. Изключително емоционално, обвързано с една много голяма част от моя живот и искам да кажа, че освен, че съм много щастлив, съм много благодарен на всички хора, не само на артистите, на ръководството, защото без тях нямаше да сме сега тук на това място, да изпитваме тези емоции и да правим толкова истински неща. Ами ти така гръмко като започна, аз трябва да изкажа огромни благодарности към ръководството и към Елена Бойназлиева, която всъщност е събирателният образ на това ние да сме тук днес. Може да разкажем как попаднахме в Народно читалище Пробуда 1914, преди вече около 10 години? 10 години, да със сигурност 10 години. Всъщност, ние като тинейджери така имахме някакви пориви да правим театър, актьорско майсторство и да поставяме постановка сами с още няколко деца. И решихме, че трябва да търсим подкрепа от професионалисти в читалището. И един ден малки, дребни дечица решихме да почукаме на секретаря на читалището, тогава Елена Бойназлиева. И отидохме с молба. Искаме да имаме театрална трупа и да правим театър и да поставим женско царство.
И в този момент нейната физиономия беше така интересна. Ние тогава възприехме всъщност като супер, да, ще се случат нещата, ще е готино. И ние бяхме започнали вече да репетираме, нали, напреднали, не да разпечатали пиеси, разпределили роли сами. И, Само да кажем къде сме репетирали, все пак събирахме се по всеки от вкъщи, баби, дядовци, който където може, който където иска, се събирахме по 10-15 човека и репетирахме, четохме, имахме четене на маса и сме били на колко години? Може би 10-12. Толкова, може би аз малко по-голям, да. Да. Та въпросната пиеса така не се случи в този момент, защото, нали, явно не сме били готови, ние така го определихме, но на по-късен етап всъщност беше и първото ни участие на сцена. Тук може би ти трябва да разкажеш, защото ти започна. Ами след това предложение от наша страна към Елена, тя покани Иванка Шекерова и Стефан Цирков, с които всъщност направихме първата театрална трупа при нас. Младежка театрална трупа, актьорите. Те двамата бяха ръководители и всъщност тогава започнаха всичките вълшебства и всички спектакли. Първият спектакъл, който направихме заедно, като сформирахме трупата, трупата, между другото, я сформирахме в рамките на 2 дни. Те ни казаха, ако има под 10 човека желаещи, няма как да направим театрална трупа. Ние на следващия ден дойдохме с списък с 25 човека и след по-малко от седмица започнахме репетиции за първия спектакъл "Похвално слово за българката" по стихове на Ивайло Балабанов. Да започнем оттам всъщност как се намерихме за репетициите на първия спектакъл "Похвално слово за българката". Един ден Елена Бойназлиева ми се обади и с предложение за участие в спектакъл. Аз бях на басейн този ден. Те казаха, не ни интересува къде си, идваме директно да те кастингуваме. Аз казах добре. Те дойдоха на басейна, аз по бански четох стихотворения. Те казаха добре, нещата могат да се случат, нали, заповядайте на репетиции. Обаче си търсим и някой, който да ни помага с техниката и също така да се включва в репетициите, в спектакъла и така нататък. И аз казах ми, добре, имам един приятел, ще дойдем двамата с него. Аз тогава това беше първата ми работа, работих на един сладолет лятото, продавах сладолет на хората и бедката се появява от някъде. Тук сега ще правим едно представление, тук са дошли едни режисьори, една жена и един мъж, айде вика, идва и ще правим театър. Това е година по-късно, след като сме ходили да молим да правим Женско царство с Елена. И аз такъв, добре, аз тук трябва да продавам сладолет сега, нали? Не мога веднага, разбрахме се на нещо за репетиции, следващия ден мисля, че беше първата ни репетиция, при което ние идваме в читалището, но те вече са тук, Ваня и деца от нейната трупа в Харманли. И така, ние отстрани седим като малко нещо, какво правим тук, не сме много сигурни. Като излишните. Гледаха ни много странно. Да, ние не познавахме почти никой. Ваня Шекерова, включително и Стефан Цирков. Но в последствие така влязохме в процеса, в нещата и спектакъла си стана. Това е спектакъл с качулките, където ако някой не е разбрал, че сме участвали, сега е момента да си кажем. Да, и тук може би всъщност Ваня беше и човека, който първоначално така се нави и се грабна от нашата идея да направим трупа тук. Тя ни каза, нали, съберете поне 10 деца и правим я. И може би се надяваше, че няма да съберем 10 деца, но ние дойдохме с 20... Писах с 20 някакво. Да, бяхме направили фейсбук страничка, бяхме събрали телефони, контакти, 3 имена. Много при сърце, много професионално тогава приехме нещата и така и продължиха да се случват. Също може би трябва да кажа, че Ваня Шекерова е човек, който ме подготви за надвис. Мен за живота. Да, кой за живота, кой за надвис. С нея работихме доста време преди кандидатстването ми, преди 4 години. Тя ми помогна много с материалите, с изработката на материалите. Светла Кюмирова ми помогна с изработката на танците.
Така че съм получил безкрайно много подкрепа от всички, които се занимават с творчеството в нашето прекрасно читалище, включително от госпожа Овчарова, много подкрепа от родителите ми. Така че това е една голяма част, да, която също трябва да кажа и да изкажа благодарностите си, защото без тях това може би нямаше да е възможно да се занимавам професионално с това. И може би да приключим с едно пожелание след 10 години на следващото такова филмче, да сме пак тук, да сме пак заедно, пак в същия състав и да готвим 120 годишнината на... С още по-добри спектакли. Да, абсолютно. И за нас по-грандиозни. винаги ще е удоволствие да се връщаме на това място и да бъдем част от всички неща, които се случват тук. Да. Какво е за мен читалището? Читалището е един духовен храм, който пръска светлината на знанието, на творчеството и на българщината. В най-трудните години, преди 160 години, читалищата са били създадени от наши интелигенти, просветители, които са обединявали и са запазвали българската култура. Това е много далече, 1856, преди освобождението на България. Аз съм щастлива, че целият си трудов път е свързан с читалище Пробуда Ивайловград. Като учител, дружинен ръководител, директор на Пионерския дом, директор на Център за работа с деца, заместник-председател на читалище Пробуда, член на настоятелството, повече от 35 години аз съм свързана с този храм на просвещението. Тук сме създавали творци, музиканти, танцори, които са присъствали на сцената през всичките тези години. Искам да благодаря на всички читалищни настоятели през годините, секретари, читалищни служители, които са били всеотдайни и сме работили за каузата на просвещението да прибъде читалищното дело. През 2001 година, след демокрацията, читалището имаше ново ръководство, създаде ново ръководство, беше избрана председател госпожа Диана Овчарова, а аз, моя милост Шереметова, за заместник-председател. Мисията, която имахме и първите стъпки, които трябваше да направим в нашата дейност, да реновираме читалището, да стане едно удобно, уютно място за творчество, за занимания, за танци, за песни, да се развива младото поколение и да обхващаме интересите на по-голям брой от местната общност. Така че мащабните ремонти почнаха по европейските програми, като беше сменена изцяло реновирана сцената, сменена алуминиевата дограма, обновени фоайетата, обновена зала, компютърна и с много, много усет и с много всеотдайност ние подреждахме и направихме това място за творчество и изява на местната общност. Така че годините са били изпълнени с много ентусиазъм, с много плам и виждаме, че всичко е на лице. Резултатите са били, не са били напразни, след като читалището е пълно сега с нови форми,
с много изяви, много концерти, много поетични вечери. Искам да кажа, че през тези години след демокрацията беше затихнала художествено-творческата дейност. Някакво сътресение имаше сред самодейците. Може би ръководството трябваше да бъде по-настоятелно, да обнови, да възражда тези форми, които бяха затихнали. Другата основна задача ни беше тази – да възобновим художествено-творческата дейност. И през тези години те станаха на брой 18. Тук танцуваха около 60 танцора, мираклии, възродиха се фолклорните състави, традициите по селата. Създадахме работилници, които възродиха стари занаяти и вследствие кулинарния фестивал, който създадохме по проект и спечелихме, вече 10-11 години присъства в Ивайловград и като празник на цялата местна общност. Много майсторки продължават да работят по това, което беше създадено по проект. И всичко това беше по европейски програми. Друга така голяма заслуга, която имахме през тези години, създаване на танцов ансамбъл «Мираклии». То беше явление в културния живот на Ивайловград. Присъстваха на всички концерти, бяха канени в Турция, в Гърция, в Полша, Чехия. А за най-голяма радост нашите танцори танцуваха в Съединените американски щати, посетиха и Република Франция, вследствие на побратимяването, така че ние се гордеем с нашите танцори, които вследствие много от танцорите преминаха в танцова формация Карамфилчето. За съжаление, ръководител вече си е в Хасково и не може да посещава, макар че казва, сърцето ми е в Ивайловград. Много радости, много вдъхновения, много надежди. Читалището дава на човека да се преобрази, да преосмисли живота си. Той се зарежда с една енергия духовна, която може да посрещна всякакви трудности в живота. И излизайки от изява, всеки си да прави равносметка в този живот, че красивите неща се раждат и ние трябва да ги предаваме, за да ставаме по-добри и по-добри. Красотата трябва да бъде около нас. Красотата е тук, в този дом, в това читалище. И ако трябва да извървя втори път, аз бих се върнала по същия път на обхождане и отново бих тръгнала по тази пътека до този храм. През последните години, като ръководител на творческа форма «Послание», подготвихме вълнуващи вечери, спектакли, които вълнуваха публиката винаги в навечерието на Ивайловград. Вечери на любовната лирика, вечери посветени на бележити годишнини на наши писатели, поети, спектакли за откриването на кулинарното наследство на Тракия на фестивала, спектакли, които сме подготвили с фолклорна група от село Свирачи, с ръководител Тянка Пехливанова, под игото Тлъка в Алтъново.
Това беше едно изключително събитие, което развълнува всички и бяхме с идея да посетим всички села в община Ивайловград, но така и времето не ни позволи. Посетихме само свирачи и хората останаха много впечатлени и казваха: искаме още и още. Това е наградата за един самодеец. Когато публиката каже: кога пак ще ви видим, кога ще дойдете, ръкоплясканите, това е наградата за всички, които не жалят време и сили, за да представят този културен продукт. Благодаря на всички, с които сме работили през годините. Благодаря на секретарите на читалището, София Бушинова, Снежа Кахчиева, Елена Бойназлиева, която е и артист Тя беше в група Послание, а преди като ученичка също ми беше участник в спектаклите към Центъра за работа с деца. Така че тя е израснал самодеец от ученическите години и ще продължи този път към този дом на просвещението, за да пръска светлината и да привлича все повече млади хора и повече културна дейност да има в община Ивайловград. Благодаря ви! За мен Народно читалище Пробуда 1914 Ивайловград е съдба. Преди 10 години Стефан Цирков, който беше в този момент съдбата навярно, ме доведе тук и така 10 години вече съм част от театралния живот на читалището и на града. В едно представление, в което участвам, се казва "Съдбата или другото име на Бог", което може би е най-хубавото нещо, което ми се е случило в живота, защото тук, освен че намерих едни от най-сериозните приятели в живота си, е мястото, в което ме научи на много. Срещнаме с големи хора и думата самодеец аз не я обичам, защото тези хора, които работят на тази сцена, те обичат, те любят това, което правят, което означава, че най-вероятно би следвало да се казват любители. Но нещото, което много силно впечатление ми направи тук, че 90% от артистите, които се качват на тази сцена, абсолютно не забравих думата, не отстъпват. 90% от артистите, които се качват на тази сцена, не отстъпват на професионалните такива. И този град, това читалище, може да се гордее с това, което е. Защото Ивайловград е любов. И още едно нещо. Но за да се съгражда една култура на един град, трябва да има хора. И аз тук от екрана, малкия екран или големия, който откъдето гледа и времето, през което гледа, искам да кажа, че в този град има един човек, който прави всичко възможно това читалище да бъде едно красиво и едно чисто и едно запазено, така както трябва да бъде един храм. И няма да кажа, по-скоро няма да премълча името. Това е Елена Бойназлиева. И от този екран искам да я поздравя. За това, че тя поддържа този храм чист. И наистина, който влезе, усеща, че трябва да свали калните си обувки и да ги остави пред вратата. Аз 39 години работех в библиотеката. Бях учителка 2 години по селата, като от 1971 година до 2010 година работех в читалището. Започнахме пренесохме фонда в старото читалище, тук беше в дясно. Целият фонд го пренесахме горе с помощта на ученици и оттам започнахме работа с голямо желание
Беше просто превъзходно. Толкова бях доволна от тази работа. Да получаваме нови книги, обработваме мероприятия, празници, срещи с писатели. От 1978 година празнувахме празник на бадемите и слънцето беше тогава. Правихме бадеми, клонки с розова хартия, цъфнали бадеми. Беше вълнуващо. И на всяка година на този празник канихме писатели. Най-известни. Идвали са Боян Болгар, Веселин Андреев беше дошъл, Хайтов. Много не мога сега да изяда всички. Голямо удоволствие ми доставяше работа с обработка на нови книги. С самата нумерация, инвентаризация, каталози, фиши и така. Работих с огромно удоволствие до 2010 година. Имахме тогава много читатели, много мероприятия провеждахме. Колектива беше чудесен. Винаги сме се разбирали благодарение на Румен Новаков. Аз като постъпих в читалището, той беше секретар на читалището. През него минаваше цялата дейност и театралната група, и художествена самодейност, и всичко. Бяхме много добър колектив. Винаги съм на линия. Ако имат нужда от нещо, винаги помагам. С каквото мога. И по телефона за справки, и тук като дойде нещо да помогна. Просто тук съм израснала. Толкова години живях в тази библиотека, това ми беше мой като втори дом. Ами, аз доста години участвам в театъра към читалище Пробуда 1914 Ивайловград. Моето идване в театъра стана случайно. Аз преди това участвах в певческия хор към читалището. Мъжка вокална група имахме. И един ден Румен Новаков, Чичо Румен, както ние всички му казваме, ми предложи да участвам в театъра. И аз малко се поколебах, но приех предизвикателството и от тогава до сега непрекъснато съм участник в този колектив. За мен читалището е нещо свято. Това е, как да кажа, институцията, в която се създава социалния живот на хората. В тази институция участват най-различни хора, но всички правят това доброволно, добронамерено, да създават удоволствие и радост на хората. Може би и читалищата, когато са създавани, самия замисъл на създаването на читалищата и самите имена на читалищата, които и в момента носят, те са все такива като нашето читалище Пробуда, Светлина, Искра. Или замисъл на нашите предци е било тази институция да събужда хората и да ги води напред. Това е за мен читалището. Читалището неминуемо отнема много, но отнема от личното време на хората, нали. Но както казах, тук всеки идва доброволно, всеки го прави с удоволствие, така че това не може да е тежест. А ми е дало много. Дало ми е много приятни изживявания, много удовлетворение след поставяне на добра постановка, аплодисментите на публиката или тяхната благодарност и поздравленията, които сме приемали след тези представления, това е нещо просто, което не може да се опише с думи. То трябва да се преживее. Ако читалищната традиция в страната ни съществува от около 160 години, то в 110 години от тях съществува нашето читалище Пробуда 1914 Ивайловград.
Още със създаването си читалището става средище, място за споделяне на общи духовни, културни ценности и интереси на групи хора. Ако занаятите създават материалната култура, то читалището създава и съхранява духовната култура на българина. Във всяко населено място най-красивата, най-представителната сграда, наред с църквата и училището е била, и сега е читалището. Ако искаш нещо да научиш, отиваш в читалището. Читалищната библиотека е пазител и щедро предоставя знания във всяка област. Ако искаш някого на нещо да научиш, отиваш пак там. Читалищните форми предоставят уроци по музика, по танци. Ако търсиш място за изява на таланта си, поетически, художествен, театрален и така нататък, пак читалището предоставя своята сцена и зали и за публиката, и за артиста. И до днес читалището ни е жив организъм, който се развива, който твори, създава, разпространява, съхранява и приютява. Какво ми даде читалището? За мен и моите малки и по-големи ученици, изучаващи френски език, то беше първата голяма сцена, на която те излязоха от класната стая, за да представят своите артистични заложби и езиковите си възможности с пиеси на френски език. Въодушевените аплодисменти на прекрасната ивайловградска публика ги вдъхнови и окуражи да споделят още по-голямата сцена на организирания в България Международен ученически франкофонски театър Жан-Луи Баро. Красивите и уютно обзаведени фоайета, както и интерактивната зала на читалището, посрещаха през годините ученически и младежки групи от страната и от други европейски страни, участници в международните проекти за младежки обмен по европейската програма Еразъм, способстваха за представянето на културните традиции и изкуство на различните народи. Създаваха атмосфера на приятелство, на взаимно отношение, на споделеност. Това е нашето читалище. Средище на културния живот на младите, на модерните хора в града ни. А хората, те са истинското богатство на читалищната институция. Те изпълват със съдържание и със смисъл. А хората, това са самодейците и професионалистите с тяхната любов към своето изкуство, както и публиката със своята отзивчивост към изпълнителите. Тази топла връзка ни вдъхновява и нас, обичащите хоровото изкуство от камерна формация Армира при читалище Пробуда 1914, с трепет и вълнение да очакваме вдигането на завесата на любимата ни сцена в зала Ивайло Балабанов на нашето читалище. Всяка изява ни носи удовлетворение, а аплодисментите на публиката нерядко предизвикват сълзи на радост и вълнение в очите ни. А това е магията на изкуството, която единствено може да докосне сърцата ни, да ни направи по-добри. И това е нашето читалище Пробуда 1914 Ивайловград. Читалище – храм на познанието, на културата, на духовността. Връзката между миналото и настоящето, която съхранява българщината. От 40 години съм в Ивайловград. Много късно откриха за театъра. Това беше един празник на гранични войски. Там правиме шоу малко така, томболи-момболи. Наблюдаваме, има привикаха тук да дойда. Постъпих тук, има хубав глас. Обаче и после имам полипи по гласните струни. Операция това. И като дойдеш тук, с колеги се разбирахме, карахме без упрек. Награждан съм даже като най-атрактивен артист, такъв самодеец. Харесвам публиката, даже като идвам на репетиции, питаха, ще участваш ли? Как няма? Не сте викали става работа.
И така, изкарах колко години, не помня точно, но имаме изиграни 4-5 постановки, 2-3 скетча и такива, кажем, спектакли. Задържаме тук, караме хубаво. Обаче стана така, развалихме малко групата и какво да кажа? Хубави спомени навсякъде. Веселба, бяхме по-млади. Сега вече съм навлязъл в 70-та годишна и малко сърдечно пострадах. Какво да кажа? Хубави думи за театъра. Нямам така да се близа прекаля, се гледаме от нас с такива, как да кажа, мисля с удесен приказки, така, си така. Даже бях на кастинг един път, тук Александър Косев. Така май се спомням, ми каза, ти си бил артист, бе? Да, бе, самодеян обаче. Аз нямам диплома за такъв. И дойдеш тук и ми вика, кажи ми нещо. Викам, ще ти кажа, ама какво да ти кажа? Викам, как да ти кажа, по диалект на Дон Луко, по диалект на Камилчино, по диалект на Бяла Поляна. Сега всеки село си има диалект тук. И той ме питаше, ще кажа аз, ти ще ми отговориш. И ми каза, Митко, ще чуваме ли? Добре бе, казвам, отговори му. Абе, вика, как ще да ми кажеш по Дон Луковски диалект? Хайде, Митко, гака си вариме, бе. Отговорим, той се съспя човека и после в този филм Съдилището участва. Обаче, като го дава, не се видях в него. Не знам какво стана. Защо? Ще ми кажа защо. Защото, когато ме извикаха, не ми каза какъв ще представлявам. И като тидах там, не бе, сега бе, каже бе, да се образа да го направи както тема. И нищо не стана. Съвсем блатечки по игрането, ама не ме даде. Така. Иначе съм писал, като постъпих в театъра, като ме приеха тук, написах с всеки колега по нещо. Имам го изкарано. И така. Изкарах, може би, 10-12 години. Какво е за мен читалището? Читалището за мен е един дом, където аз отдавам цялата си енергия за развитието на художествената самодейност. Започнах като самодеец през 1976 година и до ден днешен продължавам да отдавам всичките си сили за развитието на тази дейност. Първият хор в читалището е създаден през 1963 година в Свирачи. Тогава те бяха самостоятелни в общината, всички читалища, и то се водеше читалище Нов живот. Тогава господин Ташков, покойния, създава първия хор и тогава са пели обработен фолклор. 1994 година започва създаването вече на хор, женски фолклор, ние го наричаме, местен фолклор. Започваме да изучаваме местни песни на нашите деди, завърнали си 914 година от Мала Азия. До ден днешен ние продължаваме да пресъздаваме обичаите, традициите и песните. Жените, които участват в групата, днес те са 15 на брой,
но сме стигали до 23, до 26, като преди това бяха почти служители, учители от детската градина и училището в Свирачи. След това започнаха вече да вземат участие и другите жени. Изявите на групата са много. Наградите са много. 2009 година ние бяхме в Франция по обратимяването на град Ивайловград с френския град Лонго. Участвали сме във фермата, говори за по-такива крупни изяви на жените от фолклорната група. Участвахме в предаването на Иван Звездев, на Мира Добрева, много такива, които може би сега в момента на вълнуване, нали, просто няма да мога да ги изберя всичките. Участваме във всички културни мероприятия на територията на общината, множество международни фестивали. Наградите са много. Като ръководител вече на групата, освен самодеец, 1994 вече започна и като ръководител на фолклорната група, която водя и до днес в Свирачи. Аз искам тук да благодаря на жените, на всички мъже и деца, които се включваха, тъй като ние сме женска група за автентичен фолклор, но когато пресъздаваме обичаи, ние включваме, нали, мъже и деца, за което аз им благодаря. Още повече, че жените, които участват днес, това са жени, които почти се занимават с земеделие. Не са жени, нали, служители с земеделие, които с желание участват в репетициите. Ами ние, когато отиваме на изяви, даже правиме вечер в 9 часа репетиции. И това означава, че те се лишават много от свободното си време. Още повече след тия напрегнати трудови делници, да дойдеш на репетиция означава много. Но за да дойдеш, това означава, че ти даваш всичко от себе си. И ако ти не даваш нещо от душата, от сърцето си, няма как да се получат тези резултати. Така че благодаря на всички. Благодаря на читалището, защото ние сега сме вече към читалище Пробуда Ивайловград, за организациите, които те правят, защото ако няма такава организация, не биха си получили и такива мероприятия, където просто залата, бих казала, е пълна. Особено сега за 110 годишнината, тези мероприятия, които се организират, това са множество мероприятия, това е много труд. И ако този труд не е, няма да ги има и тези резултати. Общината също, без нея нещата не се случват. Защото където и да отидеме, където и да участваме, общината винаги е на предна линия. Тя винаги помага на всички състави. Дали е театрален, дали е художествена самодейност, тя винаги помага. Така че това е една огромна благодарност към всички тях. Бих пожелала на всички най-вече здраве, да продължават, да дават всичко от себе си, за да го има културния живот в нашата община. Той го има и аз предполагам и вярвам, не предполагам, а вярвам, че този културен дух никога няма да секне в Ивайловград. Никога. Всички говорят за читалището. Аз от дете съм тук, в читалището. Запаляла съм се по художественото слово от Чичо Румен. От малка с него съм участвала в художествена самодейност и сме лауреати на 5-тия републикански фестивал на художествената самодейност. След което в годините, когато бях студентка, прекъснах малко. Когато си изведах децата, пак се събрахме същите хора, но вече малко по-на възраст и със същия дух, със същия плам,
със същото желание. Хора, които горяха в театъра. Това е за мене. Читалището беше нашия втори дом. Самия Ивайло Балабанов приживе, Бог да го прости, когато пишеше за Славянката, каза: Иринка, когато пишех Славянката, исках и си мислех ти да я изиграеш. Това не се забравя цял живот, за което му благодаря много. Моите първи спомени от читалището започват от наистина ранна детска възраст, но едно от нещата, които мога да кажа запалиха обичта ми към читалището, бе един коледен концерт, който подготвяхме от училище. Тогава моята начална учителка, госпожица Маргарита Чичева, която толкова много обичам и ценя, бе избрала за мен ролята на капчица сълза в очите на Дева Мария. Повярвайте ми, сякаш още усещам емоцията, която преля между мен и между публиката в този момент, в който за пръв път си казах думичките на голямата сцена. От тогава насетне минах през какво ли не. Многократно бях водеща на концерти, танцувах, пях, участвах в театралните постановки. То е просто вълшебство. Ако мога да го сравня по някакъв начин, е като някакво коледно чудо, което ти се сбъдва и случи ли ти се веднъж, оставаш в прегръдките му за цял живот. Читалището е наистина вълшебство. То е свобода, то е обич. И аз ви пожелавам да ви се случва във всичките му форми, които може да съществува. Читалището за мен, това е първо миризмата на сцената. Вече 9 години не съм в Ивайловград, но читалището е онова свързващо звено, което винаги остава в сърцето ми с Ивайловград. Може би така се замислих какво за мен всъщност е то и единствената форма, в която аз като самодеец от читалището, в която не съм участвал, това е театър. Първите ми спомени за читалището, това е библиотеката. С книгите, с илюстрациите, с седмицата на детската книга, изкуствата за деца, която завършваше винаги с карнавал в читалището. По-късно преминах през певчески групи в ученическите си години, художественото слово. След това читалището в онези трудни години на прехода не измени на своята същност и то остана дом на културата, в който дом всеки един от нас намираше своята изява. Участвала съм в камерна формация Армира, в първото съзвездие, наречено Любов, на вила Армира, когато вилата беше неосветена, вътре лястовичките си бяха свили гнезда, но духът витаеше навсякъде. Сказание за времето след нас, един спектакъл, в който публиката оставаше безмълвна, с невероятните стихове на Ивайло Балабанов. Камерна формация Армира с художествен ръководител госпожа Елена Грудева пък даваше изява на певческите ми способности, но в формацията. И когато дойде 2005 година с танцовия състав Маракли, това беше една моя сбъдната мечта, освен слово и музика, да се включа и в танците. През 2006 година бяхме поканени със състава в Сан Диего и най-трудното нещо беше да обясним всъщност какво означава думата читалище. Дом на културата, в който самодейците влагат душа, сърце и време, за да творят и да създават изкуство, и то без да бъде заплатено. Много често сме се шегували в миговете на трудности, когато тук залите бяха студени, че ние не сме само самодейци, ами самонадейци.
И този дух, който винаги ни изпълваше, след това пресъздавахме на сцената и най-голямата награда беше публиката. Техните аплодисменти и техните озарени очи. Читалището винаги в Ивайловград е съхранявало този дух и аз като ивайловградчанка никога не спирам извън пределите на града да разказвам с вдъхновение за това какво всъщност тук се твори и се създава. И съм много щастлива, че продължава този дух да витае в тази сграда и в този град. И въпреки, че вече не съм близо 9 години в града, аз винаги, връщайки се, успявам по някакъв начин да се включа във формите, в които преди съм участвала. Пожелавам, работила съм и с Румен Новаков, Чичо Румен, с госпожа Овчарова, когато беше секретар на читалището. Тук наистина има хора, които са отдали сърцето и душата си и времето. И това, което е днес, го поемат и много се радвам всички наследници на читалището в лицето на тези, които сега ръководят тази институция, но те не са просто ръководители. Те продължават да бъдат самонадейци и в истинския смисъл на думата самодейци. На добър час им пожелавам и още на много лета и още толкова години да честваме и да честват. Да ви кажа какво е за мен читалището. Читалището е магия. Аз стъпих тук на тази сцена още като ученичка. Но незабравимите спомени са от момента, в който аз работих тук, 1984 година. Пяла съм в женската вокална група, участвала съм в художествено слово, но най на сърце ми беше театър. Театър е вълшебство. В тази трупа, в която аз участвах, се срещнах с незабравими приятели, които и до ден днешен са любими мои хора. И тези неща не се изтриват. Напротив, когато влезеш в тази и стъпиш на тази сцена, сякаш си в някакъв вълшебен свят. Магия. Започнах работа през 2017 година в читалището на клон Славеево. Там вече имаше създаден певчески състав, в който взех участие и продължавам да вземам. Защото за мен читалището е люлка, в която са обединени училище, читалище и култура. Работата в читалищата е общуването с много хора, с любовта към книгата, както и с творческата дейност. Защото читалището е мост към предаването на обичаи, традиции, култура и писменост. Обикновено в такива случаи се задава един традиционен въпрос: какво е за тебе читалището? Ивайло покойният го беше нарекал храм. И сигурно е прав, защото и сега, като влизам, като прекрачвам читалищната врата, и пулса ми се променя и съм готов, както предполагам, че искрено вярващите християни, като влязат в Божия храм, са готови за изповед и за разговор с Бога. Майка ми го наричаше мой втори дом и съм убеден, че и тя е права, защото в свободното си време тя много често говореше за читалището, за читалищните дейци, за незабравимите мигове с приятели и съмишленици. Какво е за мен читалището? Може би трябва да се върна много назад в годините, още от детските си години, когато разбрах, че рецитирането на стихове ми се отдава и това разбирах по очите на тези, които ме слушат,
разбрах, че стигам до сърцето и до душата им и това ми даваше някакво удовлетворение и може би ме насърчаваше да продължавам. След това вече може би бях забелязан от ивайловградските самодейци и най-вече, както го наричаше Ивайло, първожрецът на храма Румен Новаков, и направихме заедно много неща. И може би само човек, който е заставал на сцената и гледа към публиката, вижда жадните очи на зрителя в очакване ти да задоволиш неговата жажда за красиво слово или красива песен. И личеше по очите, кога си успял, кога си стигнал до сърцето му. И това беше, разбира се, наградата за месеците положени усилия след тежкия трудов ден в много от случаите. И разбира се, ще останат незабравими спомените с другите като тебе дошли, лишили се от почивката си, за да правят нещо. Най-вече за душата, защото отново ще цитирам Ивайло Балабанов, той по случай 90 годишнината на читалището беше написал, обърна се към нас всъщност с думите: и трудът ви не е отишъл на пусто, защото освен чорба и хляб на човек му трябват още песен, слово и изкуство. И ние бяхме тези, които давахме, освен чорбата и хляба, духовната наслада на ивайловградските зрители. Страхотна публика, впрочем, има Ивайловград. Много професионални театри биха мечтали за такава публика, като ивайловградската, разбираща и знае кога да направи паузата, кога да аплодира, кога да ти даде кураж по някакъв начин. И браво, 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 само мога да кажа. Първият ми допир с читалището е още от съвсем малка възраст, когато се научих да чета и често посещавахме библиотеката, по цели лета четяхме книги, седяхме в фоайетата на прохлада и прочетохме най-хубавите български и световни произведения детски. След това пораснахме, всеки захвана своята професия, включително и аз. Някъде на около 20 годишна възраст стъпих на сцената на читалището. Създадохме две много хубави представления. Едното ще се играе и за 110 годишнината на читалището "Госпожа министершата", а второто представление, което направихме, беше "Розата и венецът", което беше горе-долу със същия екип, с който направихме и "Госпожа министершата", и двете представления бяха много хубави. Тази среща с артистите и като зрител, и като част от екипа преначерта моя път. И сега съм много щастлива за поканата да участвам и аз в 110 годишнината на читалището. Усещам абсолютно, че това място е мой дом и ще се радвам и занапред да бъда част от този дом и дай Боже да направим още едно представление заедно. Аз съм човек, който може би накрая трябваше да каже няколко думи, тъй като моята роля в годините беше зад кулисите.
10 години суфльор към самодейния театър в Ивайловград. Поканата дойде така съвсем непринудено от нашия дуаен, господин Румен Домаков, човекът, който желаеше да участвам в самодейния театър, но не като суфльор, но някак не ми достигна смелост. Затова реших, че може би, защото и бързо говоря, това ще ми помогне да успявам да подам репликите на колегите, преди да е дошло време да ги кажат пред публика. Свикнаха с мен и така 10 години. Пълноценен, не бих казала труд, просто за мен беше едно страхотно преживяване, много обогатяващо. Не бих заменила за нищо тези 10 години. Дори репетициите, дори в моменти, когато е било много студено на сцената, не сме ги чувствали като тежест, тъкмо напротив. Всяка една от тях беше един малък празник. Приятно преживяване, споделяне с така близки по душа хора. Безкрайно много приятни емоции. В чисто човешки план станахме като едно голямо семейство и споделяхме много интересни събития и случки на всеки от живота. Общо взето забавлявахме се и беше прекрасно. Изникват най-различни спомени сега във времето назад. Много са, не бих могла да се спра на точно определен, но ако трябва да избирам между театъра и това да си почивам повече в къщи и да релаксирам, може би бих избрала отново театъра с всичките положителни емоции, които сме преживяли заедно с тези хора. Едно обогатяване за мен през всичките тези години с едно така безкрайно топло чувство към всички тези хора, с които съм била на сцената. От ученическите години съм в читалището в Ивайловград като театрал и с изяви. Още, ако не се лъжа, 81-а имам участие в пиеса като ученик и след това вече чак след завършване на образованието бях поканен от Чичо Румен Новаков да участвам в театъра. Първи стъпки, естествено, неспокойство, трепет, макар че в семейството и баща ми е бил също театрал, война и така нататък. В нашия град е малък, почти всеки е дал някаква част от живота си, като в тази институция читалище, нали? В града. Както се казва, читалището е втората сграда след църквата в един град. Прекрасни моменти. Прекрасни моменти. Репетиционна, с Чичо Румен, с този перфекционист по всяко едно нещо и така нежно отнася се с нас, самодейците. Много са моментите, бягат ми направо, не че бягат ми, просто се препълват в мене. Какво да кажа, един път просто трябваше да импровизираме какво си спомням, нали, в съвсем човешки се закашлях, нямаше го в самата пиеса, не мога да си взема дъх, така да се каже, да преглътна. Добре, че импровизирахме с Маргарита Богданова, влезнаха и съвсем други реплики, публиката почти нищо не разбра, всеки беше затаил дъх от артистите отстрани гледайки така даже и със смях после вече. Всичко стана много чудесно. Прекрасни моменти и на изявите в Тополовград, в Хисаря, навсякъде, където ходихме, така се представяме добре, сърцето и душата на колектива бяхме като трупа. Такива песни, такива покани от други състави,
Просто скъсявахме дистанцията винаги. Чудесна и публиката много добре наприемаше тук като театрали. Нямаха търпение да кажем кога ще има ново представление, макар че вече малко се позагуби този момент. Читалището е институция. Читалището е място за мене. Място, където се прави нещо. Прави и то, как да се изразя, всеки го прави за всички. Най-точно може би ще го сравни като интернет. Да правя паралел между сегашното развитие на социалните мрежи. Какво е читалището? Значи средище, където се съхранява паметта на фолклор, бит, традиции. Който иска да свири, идва музикална група. Който иска да играе и да показва артистични заложби, идва в театрална група. Всичкото това е в читалището. На мен читалището ми даде обогатяване, духовно израстване, допир до социален контакт с хора, да се покажа в една светлина, в която не съм бил и как ме възприемат другите и да доставям радост, доколкото аз мога, което ми прави щастлив. Много приятно изживяване от моя страна. Предполагам, дано съм бил така възприет от другите в най-добрия смисъл и съм ги докоснал по някакъв начин. Пак така, може би една социална мрежа е читалището за мен в момента. Най-добре е паралел да направя. Съхраняват се всичките възможни бит традиции. Е много важно да го има, защото днешната младеж нещо липсват всичките тези традиции, бит, нрави, а памет трябва да има и да се съхранява. Читалището за мен е най-любимото ми място в Ивайловград. Тук идвах още преди да мога да чета. Там горе в детския отдел и ми изглеждаше толкова огромно и толкова величествено. И така с страхопочитание гледах как възрастните влизат в онази друга голяма зала. И когато пораснах и се осмелих да вляза вътре, тази голяма библиотека на моето детско съзнание ми изглеждаше наистина огромна. Общо взето израснах в тази сграда, библиотеката, където бях един от най-редовните читатели. Започнах първите си стъпки в народните танци, което също ме запали към тази страст, танца и музиката българска. Винаги бях на представленията. Ето там от първия ред ми беше любимото място. Без значение дали са гостуващи театри или български, или ивайловградските самодейци. Но ги гледах с захлас и никога не съм си помислила, че някой ден аз ще играя като тях на тази сцена, но благодарение на съвременните ни будители, които откриха в мен таланта, аз стъпих на тази сцена и успях да дам някакво послание на зрителите. Благодаря ви. Така, за мен театъра е едно ново начало, понеже когато се прибрах в България, моите първи стъпки бяха в читалището. Първоначално започнах с балет, в последствие започнах да се занимавам с народни танци, а най-накрая влезнах в театрална трупа Мечтатели, която ми помогна наистина да се докосна до магията на театъра.
Аз дойдох, когато срещнах Елена Бойназлиева на улицата и я попитах, дали тя раздава стиховете и като цяло тя ли организира това. Тя ми отговори, че е тя. И около месец ме извикаха на Илиева нива и оттам започна всичко. След това изиграх и първото си представление "Похвално слово за българката". И оттам вече почна цялата история, от която сигурно 2 години съм в читалището. Сега съм на 11, почнах на 9. Тук се чувствам много приятно. Самата атмосфера. Читалището ме кара да се радвам искрено много. Аз го възприемам като мой втори дом. Аз се промених много в тези 2 години. Преоткрих много повече неща, отколкото дори мислех, че мога. И съм благодарен на Елена Бойназлиева и на Иванка Шекерова. Със сигурност мисля да се занимавам още много с актьорско майсторство. Мисля дори това да ми е изцяло професия и всичко. Браво, Марти! Професионалист. Читалището за мен е едно много специално място. Още от малка много често посещавах библиотеките, а по-късно съвсем случайно попаднах в театралната трупа. Всъщност, благодарение на читалището и успях да се докосна до магията на театъра и да разбера колко е красиво всъщност това изкуство. Благодарение на театъра всъщност разбрах, че сцената е едно много прекрасно място. Читалището е сграда, която винаги ме зарежда с много позитивна и положителна енергия. Винаги, когато вляза, се вдъхновявам и се чувствам много по-жива. И за мен читалището наистина е едно много специално място, което носи много. Колкото и тривиално да звучи, и аз от дете съм на тази сцена, в това читалище, нашето читалище Пробуда. Както се казваше в една пиеса, от дете, от 1-ви клас съм в този дом. Наричам го дом, защото аз го приемам като такъв. И преди да бъда сега тук и да казвам тези неща, когато бях малко момиче, обожавах да идвам да гледам представленията на самодейната трупа. И мечтаех. И аз исках. Ще рева. И аз исках на тази сцена. И един ден се появи Чичо Румен. Човека, на който съм много благодарна, че ми подаде ръка. Не знам дали някой му е казал за мен или просто е търсил такъв човек като мен, но той ме покани да участвам в едно представление с една роля и след това вече не си тръгнах. От трупата бях приета, издържах изпита, така да се каже, и от тогава продължавам да се занимавам с това. Но не сам. Така се случи в моя живот, че аз станах секретар на нашето читалище. И сега не само съм на тази сцена, ама съм и зад тази сцена и навсякъде в тази сграда, където трябва да бъда полезна, за да може нашия град да усеща духа, да усеща културата. Това искам да давам.
и да приемам колкото може повече хора. Това е моята мисия. И нещо друго много важно, което, като казах мисия, когато станах секретар на читалището, разбрах, че читалището е основано на моята рождена дата. 26 декември. Какво по-голяма радост от мен, за мен е това нещо. Много хора се търсят през живота си и се чудят каква е тяхната мисия. Аз вече я знам. Това е моята мисия. Моя дом е читалището и това да давам любов от сцената на хората. Не знам защо от цялата Вселена, от всички градове на този свят, Божествената муза ме упомена и издигна своя храм в Ивайловград.